Ще имате гъски отдясно, отляво, отдолу и отгоре. Проверявайте преди да отвърнете на зова на природата. Или поне изкряскайте. Дженкинс, да беше се облегчил преди да тръгнем. Както казвах... Пън, закъсня! Отново! Ти си слабо звено. Няма място за волни гасоци. Не и в моето ято. Статистически погледнато, надали ще умрете във въздуха. Това мотивираща реч ли е? Не, можете да загазите по хиляди начини. Само едно разместено перо и светът ви може да се преобърне. Затова тренираме. Тренираме и пак тренираме. Тренираме. Братята по перо мигрират заедно. Братята по перо мигрират заедно. Въпрос. Приятелчето ми лудото око пита дали е задължително да мигрираме в чувковидна формация. Моля? Дали да не пробваме някоя буква? Да речем М. Ама объркана обратно, нали? Пън, защо ми губиш времето? Ще ти отговоря. Чавковидната формация от поколения се доказала в аеродинамично... Какво ще кажете за Л? Какво? Не! Технически погледнато си е обърната чавка, нали, Бин? Ти! Летим в чавка! Братята по перо мигрират заедно! Братята по перо мигрират заедно! Какво ще кажеш за хаштаг? Дори не знам какво е това! Не! Не, не, не! Трябва да е чавка! Сега! Братята по перо мигрират заедно! Казах! Братята по перо мигрират заедно! Къде са всички?